Село Воил, мотописта Тархан. Тука кросчиите, деца пеша днеска, един пали огън. Така, драги зрители. Тука старта продължава. Така. Тука ляв завой. Тука големия баир. Тука по гумите се качваме. От тази гума се връщаме обратно. Тука надолу. Така, остар завой. Пак нагоре. Тука пак един ляв. Някой са борил гумите. Може да е някой крава или кравар. Тука е един лек баир. Тука ляв завой надолу. Така, ето. Така, приближавам зум. Скока. Тука така. Тука завой. Един малък скок. Така, тука пак завой. Тука още един скок. Тука още един скок. И завой. Наедване пак. Един, два, още един, три. Пак завой. Така, тука един остър. Десен, остър ляв. Тука трите бабунки. Тука една отсечка. Пак ляв завой. Тука големия скок. Тука една отсечка. Тука един остър завой. Така, още един скок тука. Така, и тука се качваме по сета, малко криво. Има падане, чупене на хаски. Тука пред последния скок надолу. Така. И финала. Така. Тука журито седи на сянка и диша прахта. Така. Общо това е пистата. И това е. Тука още опарят огъня.